Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа новата ми Cupra Formentor 4x4 и ще ви кажа защо според мен това е една от най-добрите коли в класа си. Но първо да ви представя какво пристигна тук при нас, а именно BMW X7. Нека да го видим. Уникален автомобил, модел 2025 година на само 22 000 км с трети ред седалки. С head-up дисплей, keyless, светещи бъбреци и вакуум на вратите. Пълната обява може да намерите във Asconi Auto Group, а сега нека да се връщаме към видеото. Да започнем с цвета, и който е Nardo Grey, знаете, един от най-популярните цветове на VAG групата. Спортният дизайн, емблемата е на Cupra, острите линии и автоматичните фарове я правят да изглежда много агресивна и доста младежка. Автомобилът е 4x4 с джанти 19 и чисто нови гуми Michelin Cross Climat 3, които ги прави идеални за дъжд и сняг. А keyless безключовият достъп е любимата ми автомобилна функция, без която абсолютно никога повече не мога. Тук нямахме средства за едно амортисьорче, но иначе под капака се крият 150 коня, задвижвани от добре познатият ни 2-литров дизелов мотор на Volkswagen, който е с 7-степенната автоматична DHD скоростна кутия, което прави автомобила доста по-економичен от старата ми C класа, която ми гореше 15 градско. Тук разходът градско може би е около 7 на 100, а извън градско пада и дори и под 5. Имаме, разбира се, AdBlue система, но европейски норми, знаете, няма как. Иначе багажника е доста голям, един от най-големите в класа си, аз съм доста доволен от него. Отделно, че си имаме тук и контакт за зареждане, което си е доста яка функцийка. А иначе тук е и задната камера на колата, а нека сега да видим какво става отвътре. Така, влизаме вътре и няма как да не забележим наистина уникалния интериор на този автомобил. Материалите са доста по-скъпи, няма лангър за разлика от други автомобили от този клас. Таблото е с шелове. Имаме си подрев на волана с 3 степени, което за това време на годината, сутрешно време особено, ми е много яка функция. Отделно това кокпита може да си го правите да изглежда по всякакъв начин, понеже е дигитален и просто е много готино. Гласовият асистент е другото нещо, което много ме кефи на нея. Примерно, Cupra, навигирай към вкъщи. Окей, към къщи. Приятно пътуване. Веднага ми пуска навигацията към вкъщи. Ето, пишеме 11 минути до дома и стартираме. Отделно да спомена, че колата си има Distronic, следене на ленти, може да се настройваш на колко метра да караш за даден автомобил. Cruise Control, разбира се, доста удобни функции. Имам си Apple CarPlay безжичен, което е също много готина функция. Мога да си пускам Waze, музичка, абсолютно всичко, да използвам телефона си директно от колата. А просторът е доста огромен, аз съм 1,85 м и пространството е идеално. Задната и камера пък е също доста удобна и доста добре направена. По подобие на Mercedes има линии, които показват на къде ще отиде колата, и това е наистина много удобно. А другото нещо, което наистина ми е много готино, е как се включват лампичките с тъч и можем да си ги спираме на дадена позиция, когато просто се докоснем отново. Отзад вратата се отваря на почти 90 градуса, достъпът вътре е лесен, а пространството е, бих казал, доста голямо. Аз съм 1,85 м, имам още една педия до седалката, тя изобщо не е дадена много напред. Малко дразнещо е, че иначе и системата за коланите пищи дори отзад, но няма как, съобразяваме се с това. Тук вътре пък имаме и тризонов климатроник и 2 зареждачки, което е доста яко, а отделно имаме и подлакътник с къп холдъри и джобче за ски. Така, освен че съм обул с чисто нови гуми, съм взел и нов акумулатор, както и гумени стелки за зимата, а тези дни направихме и пълно автокаско, за да може всичко да е изрядно и да сме готови за път, така че очаквайте, скоро ще ви взема с мен на едно много готино място. А сега нека да ви покажа и приложението My Cupra. Много ми е яко амбиентното осветление вътре, а иначе като отворите приложението My Cupra, вътре може да гледате абсолютно всичко. Колко километра ви остава, като трябва да зареждате, колко AdBlue имате, можете да заключвате, да отключвате автомобила, да пускате светлините, да свирите, да се намесите вентилацията на климатика, да проверете параметри на движение, колко ви гори колата и да влезете в състояние на автомобила, където пише кога е следващата ви смяна на масло, колко дни остава до инспекция в Cupra и абсолютно всички тези важни неща, които дори да не сте в автомобилът си, вие може да ги правите през телефона. Супер яко! И като за финал да завършим с 3 плюса и 3 минуса на този автомобил, като първи плюс бих споменал комбинацията и между бруталния и външен вид.
луксозността й, интелигентната й инфотеймент система отвътре и цялостната й, наистина, пак повтарям се, брутална визия. Втория плюс е това, че никъде по визията и не можеш да разбереш, че това е дизелов мотор, който е хиперекономичен, а това е най-важното нещо, което вече исках моят автомобил да притежава. Разходът определено е много важен фактор. И като трети плюс, отново бих споменал приложението и MyCupra, както и това, че колата има гласов асистент и много екстри, като keyless, който беше задължителен за мен, задната и камера с парктрониците и автоматичните и фарове, които стават на дълги и на къси, когато колата прецени, и просто кефът, който изпитваш, когато караш този автомобил. Минусите: инфотеймент системата е много готина, но понякога е малко мудна при стартиране и може би трябва да минат няколко секунди, за да влезе в оптималният си работен режим. Тъчскрина отвътре за климатроника в вечерно време не свети и е малко трудно да го напипаш точно къде е. Знам, че е въпрос до свикване, но е малко дразнещо. Третия минус отново е насочен към инфотеймент системата и по-точно за старт-стоп функцията, която гаси автоматично колата, когато тя не се движи. За да я спреш, трябва да влезеш на едно място, да цъкнеш на друго, после на трето, просто става доста бавно и е неудобно. И може би това, че задното стъкло е малко мъничко и нямаш толкова голяма видимост от него, но пък огледалата са огромни, имаш задна камера, така че общо взето от към минуси само това. Когато гледате бъдещата си нова кола, виждате лъскава обвивка, но какво реално се крие отвътре? Ние от Vasconia Auto Group не правим никакви компромиси, когато избираме нашите реални автомобили, за да може клиентите ни да останат напълно доволни. Съветвам и вас внимателно да проверявате всеки избор преди покупка. В този ред на мисли, хора като Без Диагностик ще ви свършат идеална работа. Те идват при вас и правят пълна диагностика преди да сте закупили автомобила. Проверяват двигателя, скоростната кутия, електрониката, дали километрите са реални, абсолютно всичко. Получавате ясен визуален доклад с снимки и стойности, за да знаете всичко преди да купите. Така получавате едно спокойствие, че парите ви няма да отидат на вятъра. Ако купувате кола, направете го разумно, без диагностик. Вашата гаранция срещу лошите изненади. Свържете се с тях още сега. Ами, това беше моята нова Cupra Formentor, която закупих естествено от нас Vasconia Auto Group. Разгледайте и другите ни автомобили, които са в сайта ни vasconiautomobile.bg. Очаквайте много скоро ревюта на другите наши автомобили, така че абонирайте се за моя канал, дайте палче нагоре и запомнете едно: не е важно колко бавно се движим, важното е да не спираме. Аз съм Яни и ще се видим скоро. Чао!